Валка! Опре го този смерника. Не мога да гледам, брат, опре го този мерник, бе! Ай, този вилмаде от Гарри Спот ли си го взел, бе? Хе-хе. Оправи го този смерника, е. О, Валка, ари сменяй го този смерник най-накрая. Писна ми да го гледам колко е траш. Лошо ми става този мерник направо. Валка! Не ги слушай. Те няма да разберат, че ти си различен. Ще трябва да им покажеш от какво си направен. Въпреки, че си толкова слаб. 1% от времето ти ги мачкаш. И ако го направиш сега, ще отидем на машинките. Да се започва.